Сандали, които не бих носила като сравнително дребна жена. Сандали с груби подметки, това се отнася и за обувки с огромни грайфери. Скъсяват крака, правят тромава походката и крака изглежда доста по-едър и груб. Твърде затворени обувки от тези, които почти нямат деколте, от цялата фигура се скъсява и разширява и прасеца изглежда доста по-едър и широк. Твърде издължени остри обувки. Обожавам Прада, но смятам, че този модел прави крака да изглежда като лопата и стои асиметрично на дребна жена. Дебели токове или равни големи платформи. Любимото ми. Не харесвам тези обувки, като жена, която е 1,62 висока. Правят цялото ми тяло да изглежда едро, сравнително по-късо и широко. Тези обувки според мен стоят най-добре на много финни и слаби жени. Странни, асиметрични маратонки и чехли. Не защото просто аз не ги харесвам, а смятам, че не са подходящи за дребни жени.